Petrova. Excuse me, че закъснях. Ама трябваше да ходя пеша, because изтървах си the bus. Изтървах си the bus. Цялата съм потна направо. Бе, за малко да фол. За малко да фол. Цялата съм свет, потна. Направо, ужас. Какво ще дринкваме? Where is the servitor? Hello? The servitor, please. Ще искам one coffee, please. Small, yes, small. 2 sugar and 1 milk, please. Thank you very much. Ти какво ще want to drink? Имате ли English menu? Не, нямаме. Нямате English menu. Тук пише на English. Как така нямате на English menu? Я вървете, проверете in the bar. Please, thank you. Как нямате English menu? Хани. Много е Salscation е тук. Ужас. Вау, колко е beautiful on the море. The sun тече, the life тече. Ivan, don't да ходиш много in the дълбоко. Чуваш ли? Няма да се understandнем с тебе, чуваш ли? Няма да ти купя ice cream. Hey, Ivan, I told you че ще паднеш. Come here immediately. Ей, никога не ме хирваш. Никога. Ей, can you see? Имаш блъд навсякъде. Аз ти казах, ако не би мирно стей, не би чудо си. Хайде, let's go home. Абе, Ivan! Абе, don't do that, бе! Ще паднеш и ще си break the head. После, what are we doing? Ще трябва да ходим to the hospital. There's no time. Oh my god. Oh, Petrova, hello. How are you, бе? Кажи на твоето синче да go to play with my boy. Go, play. Ти, how are you? Как я драйваш? Абе, Ivan! Абе, don't throw sand в очите на момчето, бе! Много си stupid, бе, Ivan! Ще дойда там и ще те слапна! Oh my god! Неразбрани, boys, неразбрани! После ще има, ако не би staying still, не би чудо си! Абе, Ivan, бе! Абе, как може така да му брейкваш главата в този асфалт? Ами много си! Oh my god! Не мога да повярвам, че finally my students имат habituation ball! The време flies fast and неусетно! Сякаш yesterday беше, когато бяха first class! Georgie! Smile за camera, smile! Бе, защо няма фото? Нещо е празно! Але Петрова, това е моят най-амейзинг клас. 12 е the best class. Оле, ще края лъп, не мога вече да се сдържа. Имаш ли тойлет хартия? Thank you. Congratulations, class! Congratulations! Ама много very beautiful сте всички много. Hey, class, come on over here да си текнем фото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh. Let's do it again. 1, 2, 3. Come on, children. Let's dance всички за Christmas. Хайде! Госпожо, къде ми е подаръка? I don't know, бе. I don't know. Някой го взел, I think. Hello. Интернет доставчици, какво ще желаете? Обаждам се да репортна, че no internet in my house. Моля? Кой се обажда, бе? Мисис Николаева се обажда. Коя? Сиси Николаева ли? Чака да те проверя от системата. No,
си, no! Еми, няма мисис Николаева от системата! Мисис Николаева! Ко ми приказваш, бе? Колежке, я на втора линия вдигни, че някаква американка ми говори. Нищо не разбирам, бе! Hello? Значи, като почва да ми звънят такива по никой време преди обедната почивка, не знам направо къде ви бъркат. Excuse me. Кой ми звъни по никой време, пася, бе? Ало. Hello, това ли е the mother of Georgie? Моля, кой се обажда, бе? My name is Mrs. Николаева и аз съм the English teacher на Джорджи. И ви се кълвам, за да ви кажа, че ще имаме паренци среща на понеделник. Ма на какъв език ми лафиш, бе? Ама please, да не ми говорите с такъв тон. Ейш, кукумицин, я да се научиш да ми говориш на чист български език и тогава да ми се обаждаш, а? Excuse me? Excuse me, тест на някой друг. Не на мене. Ще ме приказва тя на инджи китайски. Гарга с гарга. О май гад, тази е crazy. Айде всички по двама за ръка, ученици. Не ме карайте да повтарям. Съм падар да ходи да ви гоня. Ей, съобразявайте се малко, бе. Не сте си у вас. И нито съм звероукротител. Няма като животни да ви събирам я. Хайде да се проверим всички. Петя и Димитрина веднагически тука. Спрете да играете с те скотки, бе. Ей, Георги, ела тук, ще те блъсне кола, после няма да лиша в затвора. Ей, значи неразбрани дечица, бе, неразбрани. Анастасия къде е? Анастасия, ми пише и отсъствие, хич няма да я чакам я. Автобуса платен е вече. Големи деца сте, бе. Като от детската градина. Саша, идвай да помага, че не мога да ги събера, бе. Ами не мога. Аз ви казвам, не съм падар. Идвайте тука. Хайде, ученици, по двама за ръка. Отиваме към плажа. Няма да викам като падар. Георги, Анастасия, и за вас се отнася. Започвам да чета инструктажа. Искам да слушате внимателно. Няма да повтарям. Първо, без да влизате надълбоко в морето. Ако някой се отдави, после аз ще трябва да ви лежа в затвора. Няма как да стане. Второ, 12:00. Всички отиваме обратно в хотела да обядваме. Бе, как няма, бе? Платили сме за обедно меню. Трето, без консумация на алкохолни напитки. Анастасия, това за теб се отнася, че... Бе, къде е Анастасия, бе? Бе, Анастасия! Аз казах ли да не ходите надълбоко в морето, бе? Казах ли? Излизай бързо! Ей, сега ще се обадя на родител! Ей, сега ще видиш ти! Кой па се сети да ми звъни сега, баш когато съм най-заета? Ей, значи... Ало! Майката на Георги Ваня търся. Кой се обажда, бе? Караманова се обажда. Класният ръководител на Георги. Караманова, здравейте. Какво ще иска ти? Такава, аз да ви предупредя, че ще имаме родителска среща и ще събираме парички за учебници, помагала и тем подобни. Не ви чувам, бе. Може ли да повторите? Как така не ме чуват? Ало? Ваня! Оле, не ви чувам. Нещо връзката прекъсва. Да, не ви чувам. Не, ще ми се обадите някой друг път. За помагала ще събираме. Айде. Нищо, аз сега на Сашко ще звънна на майка му. Ало, здрасти, на Сашко майката ли той, бе? Ей, значи... Звъни ми да ми иска пари. Училището още не е започнало. Те пари. Ей, значи, прекъснаме. Толкова заета бях. Пари ще иска. Кой се обажда пак по никой време пак, бе? Ало, Ваня на телефона? Кой отстрани, бе? Кой говори? Госпожа Караманова, здравейте, как сте? Да, майката на Георги е Ваня. Какво ще искате? Пари? Какви пари? За... Какво?
За коледно тържество пари отново. Ема вие вече не искахте ли пари за коледно тържество? А за коледна украса сте били искали, сега за тържество. Как ни ви е срам, бе? Да ми сервирате баш за коледните празници един хубав подарък пари за коледно тържество. Не се наядохте вие, бе, не се наядохте, бе. Какво? От други ден ще ми звъните за новогодишна украса, за фойерверки и тем подобни. Няма как да стане. Аз парите ги свърших. Да, купих софрата за Коледа. Пари нямам. Айде! Ей, как ни ги срам, бе, не се наядоха, бе. Значи, пари, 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 пари. Добър ден. Вие ли сте бащата на Георги? Да, аз съм. Заповядайте, сядайте. Мерси. Така, започвам с най-важното. Бла-бла, бла-бла-бла. Бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Да свършва по-бързо тая кокошка с простотиите, че да ходя да изпия една бира. Бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла, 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 бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Това е. Довиждане. Най-накрая. Довиждане. Бе. Good morning, колеги! Тази пак ли почна с английски? Тук само на български се говори. How are you, Petrova? Николаева, защо говориш пак на английски? Нали ти казахме да не го правиш? What's the problem, че говори на English? Аз така харесвам да говоря. Ами не всички знаят английски. Мен какво ме интересува, че не знаят English? Това не е мой проблем. Hi, Караманова, how are you? Тая пари тя брала ягоди в Англия и вече голямата англичанка. Боже, много е angry. Не напразно учениците не я харесват. Окей, Караманова. Вау, монстър. Вау, Петрова, аз бях на холидей. Беше amazing. Аз ще взема да тръгвам, че имам час. Petrova, where are you going? Petrova? Oh my god. Everyone тук е много angry. Hello, Mrs. Yordunova! Това е българско училище, не английска гимназия. Oh my god. Защо всички са angry teachers? Лорени, sorry, че се забавих. Забавих се, че бях много busy in school, че проверявах едни homework на моите students, че нали знаеш, като се съберем много и после става slow работата и викам на fast да ги свърши нещата, че после да съм free. Да, ти, how are you? Как я райваш? Oh, hello. Какво да drink? And one coffee, no sugar, thank you. Small coffee, yes, thank you very much. Да си English teacher е много hard. Много е hard, да ти кажа. Не се оплаквам. Не се оплаквам. Да заплата е very голяма, но работата е a lot. Thank you. No coffee? Как no coffee, бе? Петрова, where е този тойлет? I don't know, бе, Николаева. Върви, аз някой къде има тойлет, че не издържам. Добре, wait. Excuse me. Oh, you're right. Where toilet? Oh, sorry, you don't understand. My friend, big нужда. Oh, toilet. You can go in that pub over there. Какъв пъп, бе? No pub! Прец! Big нужда!